В партньорство с професор Филипа Дидрикс, водещ експерт в сферата на психическото здраве, проектът DAF-Self-Esteem ви представя 4 стъпки, които да ви помогнат в разговорите с вашите деца за токсичните съвети в социалните медии. Тези съвети могат да бъдат намерени в различни формати, като снимки, видео, статии и реклами. Те могат да навредят на самочувствието на подрастващите момичета, като представят нереалистични или твърде ограничени стандарти за красота и внушават, че постигането на перфектна външност е ключово за личната значимост. Днес всяко второ момиче казва, че съдържание в социалните медии, идеализиращо красотата, вреди на самочувствието. И 7 от 10 момичета се чувстват по-добре, когато не следват такова съдържание. Със следващите 3 примера ви илюстрираме за какъв тип вредни коментари да следите. Фитнес-ориентирано съдържание, което внушава, че идеално тяло може да се постигне със спазване на диета, програма с упражнения или определени продукти. Такова съдържание основно подчертава как изглежда тялото, а не на какво е способно и как се чувства. Съдържание, ориентирано към слабото тяло, показващо образи на извънредно слаби тела или споделяне на цитати, които не поощряват храненето. Друг тип съдържание показва като нормални потенциалните опасности от хирургични козметични процедури или подценява тези опасности. Гледането на подобни материали може да увеличи вероятността младите хора да пожелаят да се подложат на тези скъпи и често нерегламентирани операции. И докато въздействието зависи от няколко фактора, като чувствителност, характер и способност за анализиране на посланията в медиите, с времето повтарящата се поява на такъв тип идеализирани образи може да бъде разрушителна за самочувствието и самооценката на младите хора. За да им помогнем да изградят собствена преценка за красотата, трябва да им предоставим нужните средства да разпознават такъв тип съвети. Представяме ви 4 стъпки, с които да помогнете на вашето дете да изчисти фида си в социалните мрежи. Стъпка 1. Подготовка. 80% от момичетата биха искали родителите им да разговарят с тях за това как да се справят с съдържание, идеализиращо красотата. Младите хора, чието родители показват интерес към техния фид в социалните мрежи, са по-склонни да разбират намеренията за тези съвети. Прекарайте известно време в популярните платформи, за да се запознаете с настройките и вградените функции за безопасност. Последвайте най-активните профили, които детето ви следва, и дискутирайте какъв тип профили, видео и инфлуенсъри харесват и защо. Стъпка 2. Разговор. Обсъдете съдържанието, което идеализира красотата, като заедно намерите подходящи примери. Потърсете хаштаг BeautyHack в TikTok или Instagram. Питайте децата си как виждат ефекта от следването или ангажирането с всички тези съвети върху идеите на младите хора за красота и самочувствие. Напомнете им, че има много постове, които са платени реклами и понякога не са автентични съвети. Стъпка 3. Детокс. Прекарайте заедно 10 минути, преглеждайки публикациите в социалните медии. Покажете им как да скрият, да спра да следват или да кликнат върху «Не ме интересува» на профили, които ги карат да се чувстват зле. Ако се чувстват добре, като не виждат тези постове за седмица, окуражете ги да не следват тези профили. И им напомняйте, че профилите, с които се ангажират сега, ще формират какво да виждат в бъдеще. Окуражете ги да изградят позитивен фийд, като се ангажират с автентични профили, които вдъхновяват и разпространяват положително възприятие за красотата. Стъпка 4. Повторение. За да затвърдите новите навици, говорете с други родители, ментори и настойници, за да дискутирате как да помогнете. Като, например, да окуражавате младите хора да развиват навик редовно да чистят своя фийд на всеки няколко седмици, да не следват профили, които могат да са вредни за самочувствието им. Автентично, истинско съдържание, създадено от приятели, семейство, инфлуенсъри или марки, които са неподправени, позитивни и неутрални към външен вид, който може да подобри настроението и увереността на младите хора. За повече информация относно движението в подкрепа на фийд посетете daf.com/detoxify и изтеглете материалите Confidence Kit. Присъединете се към мисията ни да укрепим самочувствието и самооценката на 250 милиона подрастващи момичета по света. Да променим възприятието за красота.